Уважаеми зрители, аз никога не съм следял промоциите на търговците. Даже за мен черен петък е петък, в който Иво Сиромахов води шоуто. Но днес една ексклюзивна промоция стигна до мен. Такава промоция, че направо си умреш от кеф. Вижте, купуваш надгробна плоча, получаваш секси масаж. Край на цитата. Аз на това му викам масаж със тъжен край. За да коментира тази новина, сега при мен е специалиста по умирането и еротиката Шишо Бакшишо. Добър вечер, Шишо. Добър вечер, давно не съм те виждал. Много интересен формат. Млада звезда. Как си? Кали, млада, да, звезда. Нова звезда, не нова млада, звезда. Нова звезда. А що не направиш стара звезда, ще го спечелиш веднага. Те, аз съм в момента съм съсредоточен около други неща. А това не е ли Годжи? Да, Годжи е това, да. Той ли взе Оскар за песен Ах, господин директоре? Да, най-вероятно. Дайте сега, кажи как си. Гага, нали бяха заедно с Леди Гага? За, да, кажи как си, за първо песен. Ми кажи. Добре съм, господин директоре. Да. Много съм развълнуван. Защо? В гримьорната се срещнах. Да. С Натали Трифонова. Е, тя Мали... Натали Трифонова. Ма тя не е в нашата гримьорна. Мали... Тя... Какво? Та, аз я представям как ми предсказва дъжд. Златен. Запознахме се и тя ми каза, приятно ми е, Натали, но за теб съм надали. Какво дойде? Такава е ситуацията, наистина. Успех ти желая. Как ти звучи тази промоция? Купуваш си надгробна плоча, получаваш масаж. Как ти звучи това? Супер ми звучи, господин директоре. Да? Значи, сега като се замисля, графа трябваше да го направят с надгробни плочи. Добре. Това така... Ти не намираш ли тая промоция за леко плашеща? Масаж срещу надгробна плоча. Ма кое ме плашещето, господин Трифонов? Ами малко... Ма това за мен си е умирането, освобождаване. Кое е толкова дума се плашеш? Е, това не те ли плаши? Еми, плаши ме. Моля? Това е живота, Слави. Днес като е галка, утре е катафалка. Това е живота. Даже чух, че двама мъртъвци дори ги погребали с ерекция. Знаеш? Не, капаха не може да затворят. Голема трагедия. Добре, тебе такава промоция, ти лично би ли се възползвал от тая промоция? Аз не, но един приятел се възползва. Така ли? Сега на паметната му плоча пише: тук почива изключително релаксиран и с отворени чакри бай Гошо. Добре, ти защо не би се възползвал от безплатен масаж срещу надгробна плоча? Това не е толкова лошо, като се замислиш. Слави, приятелю, моля? Аз ако ще мра, за какво ми е този масаж? Така ли? Червите, знаеш какъв хубав масаж правят. Кой? Червите. Значи така ти мачкат плешката, че ти минава на багото. Ама това е живота. Освен това аз имам Минка Сирката. И тя пък, тя прави ли масажи? Тя, а, не бе. Минка Сирката толкова масажи с освобождаване е правила, че пред блока съседите и вдигнаха паметник Минка освободителката. А, Б, В, Г, Д. А добре, ти като едноличен... Нещо му увапа. Извинявай. Ох! Кажи ти като значи, какво... Значи не е възможно тука нещо, а то увапе. Разбираш ли? Ванката ми няма, смисля, че... Няма. Знаеш, че ванката кога ще дойде в нещо лично? Няма. Добре, тази си говорим. Айде да идва, че време не остана. За кое не остана време, бе? Еми, да гостува ванката. Защо? Какъв е проблем? Ма няма проблем. Така се изтъркува 3-4 месеца. Кога ще... Знаеш колко бързо се търкаля живота? Знаеш какво ще ти изтъркуля аз на тебе? Сега не ти... Бой, искаш да ти кажа нещо. Какво? За всичко съм помислил. Така ли? Имай ми доверие. Искаш да ти кажа аз като едноличен търговец... Значи ти като едноличен търговец... Твой след, да, да ти кажа. Пускал ли си понякога такива непопулярни промоции? А свържи го, свържи го. Значи, разбира се, господин Трифонов, при мен водещата е хуманността. Хуманността? Да, хуманността. Да. Имам следната промоция. Да. Ако умрете в моето такси, намалявам оборотите на брояча на половина. Ако и ваш роднина се срине и се гътне в таксито му, ми, получавате безплатен масаж из дупките на Софийските улици. Добре ли съм го измислил? Добре ли съм го измислил? Здрави,
За всичко съм помислил. Преди малко спомена съпругата си, Минка, да, на която ти казваш Минка свирката. Тя да, как е? Свире си, значи Минка е, какво можеш да правиш според тебе? Добре, онзи ден и вика, Минке, видя гърдите ти. Тя вика, къде? В банята ли? Викам, не, в един сайт за разпродажби на турчин сокости скачки. И видя снимката. Добре, нещо позитивно да кажеш? Разбира се, веднага разказвам.